18. 18. Да. Не съм много като бройка. Аз ти пожелавам да направиш поне 180, пък защо не 1800? Аз лично си мисля, че 1800 е по-добре вариант. А за тези 18 масажа, само аз искам да подчертая, какъв резултат имаш? Значи искам да кажа, че имах камък в левия бъбрек 1,3 см и отивайки на контролен преглед при доктор Панайотов в Сити клиник или Сити център. Сити клиника, да. Се оказа, че камъка е изчезнал и имам някакво малко образование от порядъка на 2-3 мм. Много добър резултат за толкова малко масаж. Да, което е изключително странно, защото в десния бъбрек също имах камък 1,8 см и го разбивах, 5 пъти ходих на разбиване с машина липотриптер, мисля, че се казваше. И в края на крещата успяхме да освободим бъбрека. А друг резултат? Този ми хареса. Още нещо да очакваме ли? Чувствам се винаги по-добре след масаж, достатъчно зареден. За мен това е достатъчно като повод да посещаваш мястото, след като едно място е дадена манипулация, така да се чувстваш по-добре, тя е полезна.